хора. Това е канала Мобила. Видите, ако следете пак нагоре, ако видите, следете пак но поставите на всички социални мрежи, коментирайте тези видео с вашите приятели в вашите социални мрежи и го правите с всички ваши хора. И нека видеото да започнем с факти, които не са за така наречено, не за момите. Сега, първи факт. Най-тихите хора често мислят най-силно. Това е първи факт. Втори факт. Няколко часа се чуят без дяла, пък се разделят. Трети факт. Най-спомнят колко интелигент. Това е моментите. Но не показва много. Показва най-опасното е тази най-опасна връзка, която се казва сам. Петия факт. Понякога елементът е твърде незаболяв. Шести факт. Колкото по-обратно е стопът и да се довериш тези факт, спомнят, когато сравняваш с сравнение, което става с ясно по-ския факт. Лъжокът и хора се дри като урок. Девети факт. Най-славно се случват късно вечер, защото късно вечер всичко може да се случи. Късно. Сутрин не може нищо да се случи. И 11 и 10 факт. Това беше 9, това 10. Там между двама души показва повече от думи, което означава, което не казват много, тишината казва повече от това. Ако да, и го споделете вашите приятели, коментирайте го, дайте класно веко ви харесва, което дайте пак много. Споделете го и го споделете с колкото е възможно повече приятели. И това ще от мене, благодаря за което.